ще разбереш защо ти си капо, а всички други в социалните мрежи ловят риба. Ще видите три риболовни излета, колко от тях са капо и колко от тях съм хванал риба. Изгледайте клипа внимателно, ще разберете защо в повечето ситуации сте капо и как да спечелите въдица. Стартирам! Обувам си чорапа и се чудя, що ми убива на крака и си помислих, че е от чорапа, който ми даде Марто, понеже обувката ми е леко навлажнена, толкова леко навлажнена, целият бутуш е долу леж с вода и се чудя какво ме убива, се бувам бутуша и вижте. Близалка. Близалката на Марто на детето е била в чорапа ми, аз чудя какво ме убива. Не, плика, който обу преди чорапа. Да, плика, който обу преди чорапа. А, е така е друго, така се върви. Айде, търгваме! Тука се затива бруто. Сега в момента търсиме с Марто пастърова река. До момента намерихме само някакво торфище и отходен канал. Сега продължаваме нагоре към планината. Има два варианта. Или ще намерим златна мина, или както в повечето случаи града и капо. Шибнете тия лайк още в началото да ни донесете късмет. Ай, пожелайте ни успех! А, това ли е реката? Уха! Ще проверим е тук долу дали има риба. Тук, ватко, бичи, докато стигнеш до реката един километър, да не ти остане въздух. И с тия капиняци. Другия път мачет. Да, бе, аз мисля да взема нещо от това. Да, трябваше отдолу да се шмугне, бе. Образ толкова сталак. О, не. Значи толкова непристъпно място, тъкво си мислехме, че никой не слиза. Марто обяснява, че са кучешки пътеки или животински на някакви други животни. Аз му викам, че 100% са човешки и ето, първите стъпки. Не бе. Под мен е пукна. Всички от вас виждат как тяхни приятели, познати, инфуенсъри качват нон-стоп, постоянно риби, почти всеки ден в Facebook, в Instagram, в YouTube. Но това не отразява реалността, както не отразява реалността, че всички карат бентлита и са нон-стоп на почивка на Малдивите или на Хавай. За всеки един риболов стоят множество капота. Както видяхте с Марто, отидохме за риба, капотясахме се абсолютно. Информацията ни от преди 10 години за тази река, отидохме да провериме и изядохме капото. Първото нещо, което е най-важно да не сте капо, е информацията. Ако не отидете по информация, а гледате стари клипове, примерно Мишо ходил еди си къде на Панчарево, хванал штука преди 50 години. Или Развигорчо хванал штука на челопечене или костури на чепинци. Да, наистина има такива риби там, но какво е най-важното? В кой сезон се ходи? Пролет, лято, есен, зима? Кога са активни рибите на този водоем? На каква дълбочина да ги търсите? И на какви примамки? Топ-уотър и силикони? Защото има водоеми, които рибите са активни буквално 2 седмици и след това се едно ги няма. Това се случва на челопечене. 3 години, средата и края на май ловихме огромни костури по килограм на повърхностни примамки и след 3 години просто изчезнаха. Сега ако отида на повърхностни примамки на челопечене, няма да хвана нищо. Първото и най-важно нещо, за да не сте капо, е информацията. Кога, къде и на какво. Ние отидохме на късмет, не по информация и изядохме дървото. Дори и да имате от кой да вземете информация, тя не винаги ви гарантира успешен риболов. Как само едни и същи хора хващат? Това, че гледате нали, някои хора, че хващат и качват риби по-често от други, аз ходя два пъти седмично за риба. Тоест, вие ако ходите веднъж седмично или в месеца два пъти, какъв е шанса да хванете повече риба от мен? Като аз имам двойно или тройно по-голям шанс. Знам хора, които ходят 4 пъти в седмицата за риба или 5 пъти в седмицата за риба. Няма как да хванете повече риба от тези хора. Ако вие ходите веднъж седмично, вие за месеца правите 4 излета, те за една седмица правят 5. До тук какво стана ясно? Трябва да ходите по-често и да имате информация. Следващия риболов също е интересен. Сцепахме костурите 2 години подред и отидохме тази година, ей така, за да проверим дали тази година ги има без информация. Да видим какво се случи. Здравейте, твичери! Днес ще съживим този аквариум тук, зад мен. Ще го направим костурски аквариум. За целта трябва да отидем да хванем какво? Дребни костурчета. Доста е занемарен, откакто преместихме всички риби в новия магазин. И този сме го оставили на самотек с една штука вътре, която я храним с тези малки рибки.
Сега отиваме да хванеме костури, пожелайте ни успех, защото в това време костурите са трудни и ги нямам почти никъде. Те изиваме растения, изчистваме аквариума и го правиме top of the top, както сме започнали вече да правиме и стария магазин на студио. Вижте сами! Ай да тръгвам! Хора, оказа се, че има уле и точно днеска тонката не взе джипа. Вчера едва с него до магазина, ама тръгнахме на оффроуд трибло и не взе джипката. Ще берем ядове. Ще берем ядове. Под нас я, а? Не видя ли? Значи единствения ни шанс да излезем е като замръзне. Коя година? Еми не бе, да, е тук му клея. Ако изчакаме до вечерта, ще замръзне. Ама и ние ще замръзнем. Хора, нямаме абсолютно никакъв избор на шега на майтап, освен да изчакаме кълта да замръзне, защото това се случи като се спускахме надолу. Имаме ли шанс да издрапаме нагоре? Да, нула. Да, нула. Ау! Дебела, мазна, лепкава кал. Е, тая е най-гадната кал, която може да минете през нея. Взимаме пликовете, помпата ми е в раницата, така че да пренесеме костурите живи. Но въпросът е, да, въпросът е ние как ще издрапаме. Тонка така, че се запознава с един от най-добрите му приятели, Сашо, който е оф-роудър, защото ще трябва той да ни тегли. Има две заплахи. Едната е пред нас. Е, онова куче, през което Саш трябва да минем през територията му. И второ по на нагорнище през най-мазната кал. Виж как препикава територията. От страх. От страх. Еми ти го изплаши, то те помисли, че си луд. То тръгнава ни да пада тонката, почнава му крещи и да тръгва да го гушка. То не знаеше как да реагира, батко. Ей, реката не е замръзнала. Може да ги проверим от мощчето. Поне е сигурно, че никой не е идвал преди нас. Има само кучешки следи. Като се скрие слънцето, ще почнат. Единия спот мисля, че беше тук в тия гори. Точно тука. Като тясахме хора, а сега е... Сега ще видим дали ще може да издрапаме. Един мой приятел познат е бил тука на стръв и не е хванал нищо, съответно ние направо се махаме, и сега идва кълта. Sharp right, listen! Sharp right, listen! Sammy, you have to listen to my call, Sammy, please, I beg you. Triple caution, stay center! Sammy! Sammy, you will wreck the car! Sammy, what are you doing, man? Fucking hell! Sammy, can you please concentrate? Please, I beg you! We are wrecking the car! Oh. Sammy, you are wrecking the car! Shut up! Bah! Това беше най-гадното въртле! Минахме го! Да бе, човек! Еба ти оф-роудър! Кай често направо летя, братле, по това! Да, минахме го! Звънни на човека с джипа, се връща да си пуши енергилето в зоби. По червения вратова го минахме! Не, аз знам, че е битка джика тая кола, ама... Ама тука имаш и отиваме ли на язовир? Отиваме, да. Сам стане и да спасиме кафото. Еми, надявам се. И да панеме костурета за аквариума и сме топа да топ. Много добре ми ги само гледах. От терасата отгоре се качвам. Ама и тука са падали бомби. Падали. Ама биха умни. С обеднен уран. Американските за Сърбия. Разгоних им фамилията, бе. Седам от за мост се съборих. Тука има ли сега? Има ли? Нищо няма. Нищо няма. Пичове, капотясахме се, жестоко капо, сега влизаме в кръчмата. Явно, че няма да пълним аквариума с костури, а дойде време, отдавна искам да направя този клип за капото. Защото в тубата се качват клипове само с яко риби, големи риби, много риби, а никой не качва за капото. Сега ще обясним как, защо аз съм капо, а всички други ловят. Сега ще ви отговорим това на друго място и на топо. Шит! Подейства. За малко. Сега ще ви отговоря на този въпрос на друго по-топло място. Ай! Ако сте абсолютно нов, нямате никакви познати, нямате информация къде да отидете, може да разгледате приложението Fish Surfing. Там качват адски много българи и там може да намерите платени водоеми, както и свободни вече такива.
може да дадете само на България, както е в случая, или на света. Но тук в България са актуални снимки, доста хора качват в това приложение и никъде другаде. За форума се едно много яко българско общество, може да си взимате полезна информация за излетите от тук. А в средата на месеца, един от вас, който е споделил снимка в приложението, ще спечели въдица Invict 315. Трябва да свалите приложението, ето тук долу има линкове и просто да качите една снимка. Това ви е входа за участие, за да спечелите въдица. Така че свалете приложението, ако още не сте. Ако на водоема има хора, които ловят, но вие не хващате и сте капо, това е най-изнервящото, което може да се случи. Тогава трябва да търсите причината не в лунните фази, не във времето, не във вятъра, не в нумерологията на Елена и така нататък. Причината си е лично във вас. Лично във вас. Какво трябва да направите? Първо трябва да се опитате да видите колегата до вас как успява да хване риба, а вие не. Тоест, монтаж, такъм, примамка. Примерно, вие гледали сте клип, че някой лови костури на цикада. Цепвате се да мятате на цикада. Да, обаче колегата до вас мята на отводна и павадок със все такъв повод, с хиперестествена игра на силикона и костурите са долу ниско. Вие ловите в средния и в горния слой. Съответно той ги размазва, вие не. Никога не разчитайте само на един вид примамка. Сменяйте, експериментирайте с размер, с цвят. Това са все важни и полезни неща, които се учат с времето. Може да видите плейлиста Риболов за начинаещи, ще го оставя долу в коментарите, както и на края на видеото. Оттам може да научите всички тези неща. Всички капотясват рано или късно. Както виждате, от последните ми 3 излета, 2 са капо и следващия, който ще видите, ги набарахме и ги наловихме. Капото е част от играта. Нормално е да има капота, все пак се опитваме да хванеме риби с пластмасова, силиконова или желязна играчка. Няма как всеки път да хващаме. Това е както в живота неуспехите ви учат, тук така капото ви учи и калява. Вземете си 15-20 примамки, разучете им играта вместо да купувате нови и нови. Ако случайно съм пропуснал нещо, моля колегите, които се сетят да кажат още нещо за тази обширна тема капото, да го напишат долу в коментарите. А вие, ако имате въпроси, също ги напишете, ще се опитам да отговоря на всеки един от вас. Единственият излет, в който хванахме риба, GoPro 10-ката ме предаде и не е записвала звук. Не забравяйте да свалите приложението Fish Surfing и да качите снимка. И да спечелите тази въдичка Invict 315. Не е истина, хора, точно пред фаровете тук се сцепва да скача от леда, направо скача отгоре. Нищо не се вижда в язовира, за първи път гледаме в отпуск. Този язовир ще е доста интересно, обаче от леда и яко играе отгоре. Може и да има активност на някакъв хищник. Това вече е по дъното тия риби, нали? Да, тия са долу, виж. Е, това. Оу, батко, фанах го удара, точно по шнагата снимам. Точно викам, че да ти направя един удар. Стана мазал, тук е една риба, тук е една риба, обаче това да се получи много готино. Точно само 3 секунди, човек, как по шнага снимам и ти удари. Пак на фиша, пак на как. Сега ловихме риби на 17-20. На най-малкия размер скулпендър. С 15 грама глава. И сме нагоре до 17-20 метра. Браво! Стига, бе, то е верно килограмов костур. Можеш ли го дигнеш така да го снимаме? Не, не, като го фаниш ръка. А, да. На какво ти удари? На то канибала. Крафт канибал. Да, оребрение като костур, дето. Да, евалът, евалът. Колегата извади зад нас много хубав костур, надяваме се и ние сега мятаме за костури да дръннем някой такъв килото палка. Прогнозите бяха, че на обяд спира да кълве, но се случи точно обратното. На обяд почна да кълве и се даваха на обяд ураганен вятър, то на обяд беше тихо, сутринта ни издуха. Така че никога не знаете какво ще бъде.